Размити фрагментирани остатъци от случки се изреждат в главата ми. Напомнят за момент на цялостност, който е продължил естествения си път сам и си личи. Преследвам го с поглед. Изследвам го. Изследвам се. Изследваме се. Добре, че са очертанията, да видим къде приключва всичко. Или пък започва. Затова го очертавам. Внимателно изследвам границите и параметрите на съществуването. Променливи. Субективни. Симпатични светлосенки. Отмиват се и деликатно отварят пространство за следващите. Да се очертая ли?